С официална церемония във Варна бе почетена паметта на Петко Киряков, останал в народната памет като капитан Петко Войвода. Последните две десетилетия от живота си закрилникът на тракийските българи живее в морската столица, до смъртта си през 1900 година. Десетки варненци застанаха пред гроба на бореца за правда и свобода, за да сведат глава и да поднесат цветя. Земният път на Петко Киряков е сравнително кратък, но заради делата си войводата е възпят още приживе. И до днес за легендарният хайдутин се пеят песни и се рецитират стихове. Че ти самият жив си! Жив си, капитане! В легендите, в песните, в кръвта ни, във всяко цвете, посадено тук на гроба ти. Герой от революционните движения на три държави, след освобождението Петко Войвода става жертва на политическите борби в България. Вследствие на понесените несгоди, той се разболява и умира едва на 56 години. Още се молим за упокоение душата на починалия Божия раб Петко и за да му се прости всяко волно и неволно прегрешение. С минута мълчание, падане на коляно и поднасяне на венци и цветя варненци почетоха големият български родолюбец. В знак на признателност, исторически възстановчици от различни организации извършиха почетен залп до гроба на великият хайдутин. Петко Киряков завещава на поколенията повече от материално богатство. Той завещава своя пример на родолюбец, на човек с чест, който дори и мачкан не спира да отдава всички свои сили за благото на род и родина. С вярата, че има ли свободна и независима България, ще има шанс за добруването на всички българи.